Елизабет Роузмонд Тейлър е родена на 27 февруари 1932 г. в Лондон. Двамата й родители са американци и са работили като арт-дилъри. Живели се в Лондон временно. При започването на Втората световна война семейството се връща обратно в Щатите и заживява в Лос-Анджелес. От съвсем мъничка Елизабет започва да танцува. Била едва на 3 годинки. Не след дълго изнася рецитал пред принцесите Елизабет и Маргарет. След това семейен приятел ги съветва да пратят малкото дете на кастинг в киното. В резултат на това подписва договор с Universal и прави дебюта си, когато едва на 10 във филма "Всяка минута някой се ражда" през 1942 година. Последвали още 2 филма през идните 2 години. Известно спечели с ролята си от 1944 година във филма "Национално кадифе". Филмът прави 4 милиона в бокс-офис класацията, което за онова време са си били много пари, а това я превръща в най-популярното 12-годишно момиче в Америка. За разлика от другите известни деца актьори, тя показва, че лесно може да премине към по-сериозни роли и звездата й продължава да блести с пълни сили, пък и годините й се отразявали доста добре. Както сами виждате, е била доста привлекателна. Личният й живот също помагал за кариерата. За известно време се срещала с милионерът Хауърд Хюс, а след това на 17 се жени за наследника на хотели Ники Хилтън, но бракът им не издържал дълго. През 1952 за втори път сключва брак, този път с Майкъл Уелдин. Всъщност, до края на живота си Елизабет има общо 8 брака, като 2 пъти се жени за актьора Ричард Бъртън. Снима се в много успешни филми, в които представянето й винаги е на много високо ниво. На екрана си партнира с актьори като Спенсър Трейси и Джеймс Дин. Печели първият си Оскар, този за най-добра актриса, за ролята си във филма Бътърфилд 8 от 60-та година. Малко преди това обаче се случват и не толкова приятни неща. През 1958 става вдовица, когато тогавашният й съпруг, продуцентът Майк Тод, умира в самолетна катастрофа. След смъртта му, Тейлър се забърква в един от най-големите холивудски скандали на всички времена. Започва връзка с близкия приятел на Тод, Еди Фишер, който се развежда с Деби Рейнолдс, съпругата му, за да се ожени за Елизабет. Двамата издържали женени 5 години, когато фаталната актриса го сменила с Ричард Бъртън, с когото се запознали на снимачната площадка на Клеопатра от 1963 година. Публичният интерес към любовният живот на актрисата също допринася за гигантския успех на филма. Прави зашеметяващите за онова време $37 милиона печалба. След филма Клеопатра обаче, някак нещата започнали бавно да загасват. Имало още любовни драми, провали и успехи и проблеми със здравето. Елизабет започнала да работи по филми, които не се харесвали на критиците. Въпреки това, продължава да се занимава с актьорско майсторство. Даже успяла да намери работа в телевизията. След като нейн близък приятел умира от HIV-СПИН, се решава да намери лек срещу заболяването и през 1991 основава фондация на свое име, която да събира пари за изследване. След пенсионирането си от филмовата кариера продължава да печели награди. През 1993 печели наградата за цялостни постижения на Американския филмов институт. За съжаление, през 90-те главно се бори с здравето си. Има диабет и проблеми с сърцето. Подменят и двете й бедра и през 1997 й отстраняват тумор в мозъка. През 2009 успешно завършва и операция на сърцето, но в началото на 2011 отново изпитала проблеми и е приета в болница, където й умира на 23 марта. Животът на Елизабет Тейлър е изпълнен с много приключения, страст, хумор и любов. Определено вдъхновяваща личност по много параграфи.